Не спираме, продължаваме! Докато не пръснем. Но когато Певски прасето не се махна от България. И ония другия къв беше. Други той праска, двама братя праска. Когато падне Певски, не искам аз да съм удол, да не падне върху мен. Замириш. Когато 300! Дял градско депутатско с 300! Гърмеш! Гърмеш! Не спираме! Момчета! Момчета! Хора, сега ще имаме щукаме с чаши. 300 с градско депутатско! Да, навътре! Да, навътре. Машините навътре! Опа. Да. Чичо Стоян! Честита нова година! Честита нова година! Честита нова година на всички! Честита нова година! Скоро сега ще ексвам. Дай, ще имаше. Още! Още! Чичо, стигане, тя ти идва! Чичо! Снимам клип. Аз ще го викна силно. Чичо! Легнал е. А горе ли се качи? Не. Много як беше. Много яко беше. Ето Още един път. Това с какво беше, тате? Скара бе я. Виж това.